искаме да работим за хората, за по-добрия живот на всички българи. Искаме да направим така, както и Ева каза, да подобрим стандарта на живот, да получаваме по-добри доходи, нашите майки, бащи, баби и дядовци да имат достойни пенсии, нашите деца да могат да учат навсякъде в Европа, какъвто шанс ни дава Европейския съюз и членството, но да имат желанието да се върнат тук в България да работят, защото държавата ни е прекрасна, защото я обичаме, защото я ценим и защото имат възможност за реализация. И това е всичко, за което искаме да работим, отивайки в Европейския парламент. Но за разлика от нашите опоненти, ние знаем как да го постигнем. От присъединяването през 2007 година до ден днешен България получила 40 милиарда лева европейско финансиране. Мит и заблуда е на опонентите ни, че плащаме повече, отколкото получаваме. Не е вярно. Получаваме европейско финансиране и то се инвестира именно в градовете, в общините, в инфраструктурата, в бизнеса и в технологичното обновяване. Каква е нашата цел от тук нататък? Като човек работил именно в сектора на регионалната политика и регионалното развитие. За от тук нататък, бюджета след 2020 година, заедно да отстоим не само България, отново да получи това европейско финансиране, то да е повече, още един мит на опозицията разбиваме. България ще получи повече европейско финансиране и ние ще отстоим да е това. И това европейско финансиране да достигне до всеки град, до всяко населено място, без значение малко или голямо. Защото това е нашата цел, да няма разделение на малки и големи. Да може всеки да достигне до всеки гражданин, до бизнеса, защото добрата инфраструктура създава добри възможности за бизнеса. Когато има добра инфраструктура, тогава бизнеса разширява своята инвестиция. Подкрепата за бизнеса, тя е изключително важна. Изключително важна са малките и средни предприятия, изключително важно създаването на нови предприятия. Но тук искам да разбия още един момент. Казват, в България няма индустрия. Напротив, в България индустрията заема 28% от брутния вътрешен продукт. Това е в пъти повече, отколкото от някои развити средноевропейски държави. Индустрията се развива и с помощта на европейското финансиране се надявам да подкрепим бизнеса, да създава нови и нови работни места, да привличаме чужди инвеститори. И с това европейско финансиране го направим. Така че това е втори важен приоритет, за който ще продължим да работим и с европейски фонд. Трето, енергетиката. Тук се намираме в енергийното сърце на България. Много важна тема. Тук ние сме длъжни и ще го направим в Европа да отстояваме, че всяка държава има своите специфики. Нашата специфика, спецификата именно тук на държавата ни, на региона е с лигнитните въглища. Удължаването на комплекса на Маришки централи, басейни, мините трябва да функционират такава, каквато е стратегията на правителството до 2030 година. С инвестиции, с обновяване, екологично, но трябва да работим усилено и за напред, за да може след 2030 година да имаме също инвестиции в сектор и секторът да е устойчив в дългосрочен план.